шофьорите, които причиняват катастрофи или правят чести нарушения на пътя, да плащат по-висока гражданска отговорност. Това гласят промени в Кодекса на застраховането. Проектът е пуснат за обществено обсъждане. Ще накарат ли по-скъпите застраховки шофьорите да бъдат по-дисциплинирани на пътя или няма да има промяна? Биляна Борисова проверява нагласите. Здравей! Здравейте! Това всъщност тази система вече е въведена в повечето европейски страни. У нас политиците мъдрят вече 4-5 години. Към Емилия Георгиева, застрахователен брокер от Монтана. Във вашата практика какво говори? Има ли шофьори, които правят чести нарушения и плащат всъщност една и съща гражданска отговорност с тези, които не правят нито едно? Здравейте! Да, така е от дългогодишната ми практика. Мога да кажа, че имаме наистина такива водачи на автомобили, които имат повече от 2, 3, дори и 5 нарушения в рамките на една година. Има ли някой фрапантно, който е над 10, почти 20, 30? Дори? Да, имала съм такъв случай в практиката, над 10 происшествия за една година. И той също плаща гражданска отговорност? Цената е унифицирана за всички водачи, така е. Ще дисциплинира ли евентуално новата система такива шофьори? Ми надявам се да е така наистина. Предполагам, че да. С какво око гледат шофьорите на идеята за страховката, гражданската отговорност да им се покачва, ако правят повече нарушения на пътя? Ми не бих могла да кажа, но вероятно да са доволни в повечето случаи. Защото цената в момента е една за всички, включително и тези, които имат нарушения, и тези, които нямат нарушения. Може би от повече от 5 години вече в общественото пространство се коментира за тази система бонус-малус. Към момента браншовите организации не успяват да постигнат споразумение с Министерство на финансите за това нещо. Така че реално до сега не е било факт в България. В повечето европейски държави обаче го има. С колко би се увеличила гражданската отговорност за тези шофьори, които правят чести нарушения и съответно за тези, които нямат нито едно? Какво се предвижда горе-долу сега на първо четене? Ами по настоящия проект, който успях да се запозная с него, има базова определена премия за такива водачи, които са на първата година почват от нула ниво, съответно могат да добият, ако нямат нарушения, до минус 25% отстъпка от базовата премия. А за тези, които имат нарушения в рамките на референтния период, който е 12 месеца, би могло да има увеличение до 400%. Превозвачите обаче как гледат на тази идея? Със сигурност няма да са доволни. Надявам се да няма нарушения наистина и това нещо да възпита шофьорите в България, защото нямаме такава култура на шофиране. Вие, като застрахователи, чисто административно, ще може ли бързо да го организирате и да не се получи така, че шофьорите да се избират само по един застраховател, който по-малко ще им ги санкционира, така да се каже? Ами системата, която е замислена в момента като проект, би следвало да бъде въведена с еднакви критерии за всички застрахователни компании, които работят в България. Така че клиента не би могло да избира, т.е. кой каквото има като нарушение, то ще бъдат видими и няма как да бъдат избегнати тези увеличения. Добре, благодаря ви. Какво ще стане, предстои да разберем. Благодарим ти, Биляна. Ние веднага влизаме тук в разговор.